Украинският президент Володимир Зеленски пристигна в София минути след 12 часа. Той пътува от молдовската столица Кишинев с българския правителствен самолет Airbus. Визитата на Володимир Зеленски е първата в Югоизточна Европа от началото на пълномащабната война на Русия срещу страната му. Тя идва в ключов момент за Киев преди срещата на върха на НАТО в литовската столица Вилнус, където се очаква ясен сигнал за Украина за членството в Евроатлантическия пакт. С репортерите на Евронюс България ще следим всичко по-важно от посещението на Зеленски у нас. Започваме с Анелия Джамбаска, която е пред Министерския съвет. Здравейте! Както обяви и ти, Ники, президент Володимир Зеленски вече е у нас. Ние го очакваме да дойде тук в сградата на Министерския съвет, но към този момент това още не се е случило. Мина около час от неговото кацане. По програма той ще се срещне с премиера Николай Денков, с вицепремиерът Мария Габриел, както и с ръководителите на партиите, които подкрепят Украина за членството и в НАТО. От няколко часа движението тук на булевард Дондуков и булевард Цар Освободител, на които всъщност се намират най-важните институции у нас, е блокирано. Тук в съседство са президентството, Министерския съвет, където са насрочени две от срещите на украинския президент. Както виждате, засилено е полицейското присъствие около нас. Тук, разбира се, дойдоха и протестиращи, както и хора, които подкрепят украинския президент. Всички ние сме в очакване да видим неговото пристигане и, разбира се, интересно е после какво ще обявят след срещата с премиера Николай Денков, с вицепремиера Мария Габриел и, както казах вече, и ръководителите на партиите. А тази сутрин за визитата на Володимир Зеленски съобщи премиера Николай Денков в свое изявление в социалните мрежи. Вижте повече. Да, се обадих на президента и казах, ще идва президента Зеленски, така че имайте го предвид, решете дали ще се видите с него. Визитата на Володимир Зеленски предизвиква полюсни реакции. Може да чуете сега какво коментираха по-рано днес сутринта бивш посланник на България в Украина относно визитата. Какъв знак дипломатически е тази визита точно в този момент? Нямам никаква представа за това къде ще бъде. Аз лично бих се изненадал той да се появи в парламента и да говори пред парламента. Има, как да кажа, има пътека към това. Той би трябвало да бъде поканен. Би трябвало да има някакъв вид консенсус в Народното събрание за това нещо. Аз лично смятам, че парламента българския в момента не е място, където би трябвало да се появи Володимир Зеленски. Българския парламент трябва да се изкачи малко на нивото на истинския парламентаризъм. Като си поканил някого, седиш и слушаш, в момента там се плюят. Единствено от протоколно уважение към държавата домакин. На това ниво президент трябва да уважи да се срещне с президента, но не е задължително. Много се радвам, че сега тази визита е планирана и тя показва, че доверието към сегашното правителство нараства. Ние вече се приемаме, тръгнали сме по коловоза, по който върват и останалите страни от Европейския съюз на подкрепа на справедливата кауза на Украина. Нараства и доверието на самата Украина към нас. Най-доброто нещо, което може Зеленски да направи, е да излезе да се разходи в центъра на София за 5-10 минути и да покаже класически брилянтен пиар ход. Това е България, е НАТО. Аз мога да изляза и спокойно да се разходя по жълтите павета. Тук не падат бомби, защото е НАТО. Прекрасен жест. Просто да излезе да се разходи между хората. Той би бил много интересен и добър кадър, но аз мисля, че той наистина е дошъл да свърши работа. Минут.
минути ние ще бъдем допуснати в сградата на министерството. Не знам дали виждате в този момент, но преди секунди пристигна кортежа с украинския президент Володимир Зеленски. Те спряха точно пред входа на Министерския съвет. Сега се очаква да влязат вътре, където предстои срещата на украинския президент с премиера Николай Денков. Виждате и в момента автомобилите. Засилено е полицейското присъствие. Чуват се и възгласи на протестиращите, които са се събрали тук в този момент. Може би виждате автомобилите в момента. Не знаем точно в кой от тях е украинският президент, но малко по-късно в нашият ефир ще станете свидетели и на пресконференцията съвместна, която ще дадат той и премиерът Николай Денков. Очаква се, както разбира се, изявление на вице-премиера Мария Габриел. Така че следете програмата на Евронюс. Имаме и емисия в 14 часа. Следете ни и онлайн. Виждате, придвижва се все още кортежа. Влизат членове на делегацията на украинския президент. Това е един наистина исторически момент. След срещата си тук в Министерския съвет ще има и среща с президента Румен Радев. Както знаете, президента Радев е против даването на военна помощ на Украина. Така че ще бъде интересна тази среща между двамата президенти. Интересно ще бъде какво ще си кажат всъщност. Така, как виждаме в момента охранители, които застават около главния вход на Министерския съвет. Виждаме изтрупване на полицаи. Но не знаем дали вече е влязъл вътре украинския президент. Вътре на срещата, която предстои между него и премиера и ръководителите на партиите, които подкрепят членството на Украина в НАТО, ще предстои да бъдат и подписани споразумения. Може да следите и малко повече в следващите ни емисии, както и онлайн. Ще ви държим съпричастни с това, което се случва тук. Виждате, продължават и зад мен да се придвижва част от делегацията на украинския президент. Очаквайте ни и по-късно. Благодаря, Анелия Джембаска, пряко за посещението на Володимир Зеленски, който вече е в София. Какви